Ами за този акт, който направи безпрецедентен връщане на цялата сесия, с който той обреди имуществените отношения в цяла база. Да, имуществени вреди. Аз даже се чудя, господин Великов, дали да не сезираме и за държавна измяна. Има и такъв член, между другото. Знаете ли? Чел ли сте кодекса? Съмнявам се, защото гледам, че не сте чел закона за местно управление. Ще сезираме прокуратурата безспорно. Не, моля ви се. Не. Дипломи от ОНСО не признавам. Завършил съм в Софийския университет. Сериозно? С успех 5,64. Радвам се за вас. Да знаете. Радвам се за вас. Да, и аз се радвам за себе си. Не спирате да се радвате за себе си. Много радостен човек. Стига, че никакви отграждани. Не, че изслушвам ги, но докато тук направя това, което... А долу хората съвестта слушате ли? и знанията ми. Не. Долу хората кога ще ни слушате? Явно, освен хората, които са ви назначили, други не слушате. Може и така да кажа. Това е ваше право.